военнослужащи в 61-а стрямска механизирана бригада. Начело на полка е нейният командир бригаден генерал Йоан Йорданов. Бригадата е сформирана на 2 октомври 1992 година и е изпълнена с славните победи и бойните 28-ми стрелски полк, 21-и средноморски полк и 11-та танкова бригада. Наблюдавате преминаването на втория представителен блок на сухопътните войски, съставен от военнослужащи от 55 инженерен полк. Начало на блока е само го дръж, не се бива това. Начало на блока на военнослужащи е полковник Великоценов, командир на база. Тебе ти е ягода, ама тя е по-маличко от тебе, за това трябва. От военнослужащи от трите основни рода войски на военно-въздушните сили: авиация, зенитно-ракетни и радио-технически войски. Ай, отиди да гледаш там. Там прикарвам. военнослужащи от Лудския фонд, спомагателни кораби и ВВС и се предвожда от нейния командир, лудинен адмирал Вален Чумерски. Лудинята е сформирана на 1 юли 2016 година и разгледи славната морска история на двете военноморски бази Бургас и Варна. Тя се държи там. Наблюдавате преминаването на представителния блок на 68-та бригада на специални сили. Начало на блока е командирът на бригадата бригаден генерал Явор